Генг, спри! Сък, спри! Аз съм регулировщик, давай. Аз съм откат, давай. Полицията ще дойде с малко. Всеки момент ги чакам. Обаче за какво да ме арестуваш точно? Не виждам. Това моето такси ли е? Той ме търси, то се изостава, ама пак ме намира. Жива легенда. За какво точно ще ме приберат, бе, шматка модел? За какво точно? Ще ходя с ятагани, той не се вижда. Да, Weapon. Няма, това е Варна. This is Varna. Suck my motherfucking white dick. Къде има дрехи, бе, брате? Моля те, си купя една тениска мамка, но не знам, дали не съм целял страна в кръв. Само направо. И? После? Добре, отивам. Може ли да бягам? Позволено ли е във Варна? Само направо. Жива легенда. Ако минутача стигна преди мен. Така, искаш ли да видиш как се бяга с меч? Weapons. Motherfucking weapon. G. Аз съм Рагнар, не си ти куче. Ти си крал Борг. Йовко, идвам в София маняк. Ще ти изрежа дробовете и ще направя като игъл. Игъл става. Ще направя орел. Ще ги закачая тук на рамената, ще ги изкарам от ребрата. И това, ако обича, какво става малката пулка? Гопи? Чай малко само свали да ти видя. Гопи, какво правиш? Нищо ти? Добре съм. В Индия ходила ли си скоро? Не. Малкият гърджок видя ли го? Да. Има ли точка тук? Ти си Гопи. Така, видя ли Гопи? Ей, това е малкият гърджок, вижте. Жива легенда. Извинявам се, къде има магазин за дрехи? Целият съм в кръв. Не мога да ходя така. Майко, тя се оплача. Жива легенда. Сега някой звъни на 112, махам ми така с малко и ще го скрия някъде. Чакай. Не дей да кажеш на никой. Цигари на тела. Момче, дай ми един Дънхил шампейн. Аз съм твой Лил Уейн. Генг, мамет. Кажи ми къде има магазин за дрехи. Кажи ми къде са на Охил. Да, вражеските доспехи. Жива легенда. Uno momento, por favor. Въртят чука на Тор. Ананас. Таз ли сме на 112? Ти за мен ли говориш? Таз за мен ли говори? Ако ма гледай говори? Да. Здрасти. Аз мисля, че мен търси. Защото гледаш и така и говориш и аз така. Да, говориш по-руски? Да, говоря. А? Да. Давай говорим. И почему? Я не знаю. Ладно, братан, все нормально. Давай, дай да ти платя с карта. Шампанско, брате, една кутия, дай. Дай да отида да си купя цигари. Това не е шампанско, е маняк. Не знаеш какво правиш, бе. Тънкото е Дънхил шампанско, е, брате. Ей, там в първото, е, брате, най-дясно. Ай, къде е магазин за дрехи, че откача? Мамка му. Има надолу, добре. Брате, това не е шампанско, това е тъмното. Бас си майката направо, аз... Тя се изкорах. Давай сега. Пари. Карта ли са просто? Мога и в кеш. Ма дай карта най-удобно. Paywave. Штрак. Дай. Жива легенда. Да останат за тениска, ще чакам взе да изхарча другите пари. Айде, моля те. От какво ти спасиха? Всичко добре, чао. Той актьор ли? Актьора ли си? Ела тук бе, ела. Аз също съм актьор. Познаваш ли ме Стоян Колев? Жива легенда. Не си гледал в интернет, нямаш телефон. Нямаш ли апарат в ръчичките и телефон? В ръчичките? Ръчичките има майко аз. Да, аз съм доста прост. Така, чао. Чувствай се. Аз не съм по-малко да ти Аз съм прост, червата, ти също. Ай, чао, се чуй. Такни си картата. Жива легенда, дай бе, брат. Тя е без контакта, нали? Брат, лектьора в ли си без контактна е? Давай, къде? Тука. Жива легенда. Да, изчакай сега. Да, готово, само чакам машинката. Чакаш, да, готово. Морика, стори. Сега дам казата, бележка и си. Да, жива легенда. Най-скучно ще изкрадна един литдор гърбета, виж, няма да го платя. Точно. Чуя? Не де. Край. Идя да го. Колко пари искаш за линдора?
Той не е нормален. Дай на момичета по една бомбона, ари бе, брат. Плащам. Да бе, лек, много си бавен. Извинявам се, моето момче. А това ще са. Дай пак от карата 3 бомбона. Ето, заповядайте, чукай се през панталона, взими. Ела тук е на тия права. Да хапнеш гуси генг, ти си карди. Майка му. Айде. Братле. Дай ти 10, що прибираш парите на мафията? Да. Дай от картата пак. Къде тя? Къде е тя? Прибрая, брат. Ти, защото аз съм си пъртахал, бил хлапец нощ макачина. Аз не мога да гледам пиян, направо. Кой искаш сега? 3 бомбона. Издребляна видео за 3 бомбона на 400 човека да гледат. Ти си ненормален. Дай. Братле, ще ти плащам ли бомбоните, бе? Да, бе. Айде дай, бе. 65 карта или без карта? Карта, маняк, няма ме разваляш тук друсна стинки. Жива легенда. Ненормалния. Готово. Ай, взимай я сам се доближи. Айде. Дай, я, чао. Взимай цигари. Сока на нас, не може да ме траеш вече. Ай, чао. Чао. Момент. Само да опитам, къде има магазин за дрехи? Последен път. Дрехи. Магазин за... Ай, дай. Все едно да поладя папа. Ай, чао. Вървят целия в кръв. Винаги съм пръв. Оу, шит! Оу, шит! Оу, шит! Оу, шит! Чакай, видя ти чао. Не. Така ли? Слушай, бях много се напих с нощ маняк. Дай, ще иба кокалите, дай сега. Виж кокалите ли? На мене си. На тебе си. Да. Искам, аз бачкам в adamieva.com. Поръчайте ме на адрес, нов съм в града. Братле, най-големия, няма какво да стане. Дай да се чувствам. Ай, хой, закарай ма си купя тенска, братле. Писна ми. Ай, сега. И знаеш магазин? Брат, всички ги знам. Ай. Няма какво да стане. На лайф ли сме пак? Да, 400 човека. 400 човека няма проблем. Аз съм да реал генгста шит. Рио бос. Ева, виждам. Ооо, вчера Коста! казва. Ти ли беше? Ма чакай, ни познаваме ли се? Няма проблем, ние се знаем много добре. Окей, да. Чувствай се. Да се чувстваме ли? 500 ще стана. Чакай. 500 човека. Какво Чай, стана? слушай, целият съм в кръв, тук се Какво нарязах. стана? Изумка ли га? Не, бе, брат, сам се порязах, бе. Да отидем да купя тениска хъла. Ще отидем, няма проблем. Колата е там справа. Дай да ходим. Дай отидем някой як магазин, просто чакам точката ма вземе и он е с панамерата да е моя приятел. Той е пълчик. Каталия? Какво стана? Той има много каталии, всяка цивилка за мен каталия. Нормален. Ако не е лево ала путката и не може ми стане. Гледай, малко Саймън Кай Джи. влез това лайв, бе. Сега ще влезна, гледай малко. Ти кой си инфлуенсър ли си? Стой. Виж сега. Чакай малко само. Гледай, виж. Това не си ли ти? Да. Не си ли ти? Гледай, едно към едно. Направо ги убива. Ти си малко по-едро, Агни, май. Малко, Колко ти аз? 105. Същата грека има гоня един, дето ти карах с нея. Виж ли, дете скъсах на лайв. Това е бях Поздрав, поръчал за ето. издумка го, аз съм шифър, ти го издумка с стотака минчо. Кой това? Кой? Да ми пратиш От Войса? поздрав на мене. Кой, бе? От Войса. Така ли, бе? Да, Те ми го поръчал прати. за ето, Нямам за представа, Белгия. брате. Чакай, брат, Сега, какво седи, направи? какво стана? Нищо, търся за палката, аз съм нормален. Няма какво да стане. 5 таксита избягаха от мен. Ще го убия, не мога. Няма какво да стане. Дай ходим на солариум, на маникюр, на такива работи, трябва да ми оправят прическата, аз вечера съм транс. Значи, лайф с Саймън Джи. Лайв стерео, Джанохим, не ма снимай с мърсата тениска. Няма проблем, Момент. Опа, айде. О, шит. Мамка му. Мамка му, не знам, дали да не си купя нови дрехи. Ще го убия. Саймън Джи, the real gangster shit. The real fucking OG, gang banging, маняк, ще ва избия София Запад. София Запад, ще ми лапат. Йовка от вечера ще отрежа глата и ще я снимам в Телеграм. Ще изпратя в кутия на Любо Младежа. Ето. Ай, Саймън Джи, край. Саймън G, the real fucking OG. Да. Аз парча сам с Ятагана, никой не идва. Няма Виж ли? проблем, а? Ятагана. Виж какво става. Саймън Джи. Виж го с мъчето. С мачетото ли? Да. Няма проблем. С мачетото Саймън Джи. Само в кръв е цялото. Сега си избръсна триъгълника с някой, хубаво заминавам да се иба. Тасо, Саймън Джи, бе, ще го убия. О, шит. Сега отиваме тениски миниски. Окей, добре. Няма какво стане. Пушим един фас. Виж как, като все едно ме управляват с един джойстик, аз съм GTA 5, само ме намерят с маняци на всеки ъгъл такова, бахти много яко. Один праща Гарвана и той ме събира с моите викинги, той ме наблюдава и там. И ми вика, Тор, мятай чука, почвай да го въртиш. Хаймдал, отвори Байфриос, Асгард. В Локи няма въртиш номера, Локи, да ходиш по линия такова.
мъжеството, букса. Братле, аз не усещам студ, нито болка. Аз не съм наред. Няма кола стане, не? Няма какво да стане. Преди да ги избия всички, аз съм Дънкан Маклауд. Накрая ще остане само един Стоян Шибания Колев. Той ще победи тая война. Така като отрежа главата, ще ми се пуснат цветкавиците, ще има... Ще взема душата ти, маняк. Плащам. Какво плащаш да те ебали? Братле, не съм такъв педерас. Плати на Йовко, той може да дойде удари с малката чурка, да видиш. Обичам да се изпара един-два пъти, да ме е готино. Ама кола стане. Но се изпраха параноите, платих още един хотел да спам спокойно, викам, ще ме застреля тая черса ним. Аз ще изпера. 300 лева хотели и баси. Не се на лайфа. И не на лайфа. Аз ще виж как ще Не, аз ще тая. Не. Няма проблем, да. Наистина сериозно съм. Добре. Излагам с нощ, защото се напих, иначе не съм друсан повече, братле. Разбирам, те искаш да се почерпим, но спрях. Трябва да имам да върша работа, като се наркоманизирам, малко ставам такова... Имам важни срещи делови. Важни срещи делови имаш, не? Чай скупа на тениска от тях, ви идвам. Айде. Базими гърба, платил съм на коминощача, ще иба кокали. Аз съм ти обяснявал, че завършил съм актьорско майсtor. Тениска, братле, продаваш? Тенис. Цветно, ако е. Братле, не ме интересува да взема. Тая моряшката там в Варна. Аз съм варненска чай, къде е. Потник? Чакам, може да пренесет, брат. Може моето момче, само че трябва да платиш тениската. Колко време? Ела също къде е. Ела тук. Представи ми, че е безплатно за къде. Ела сега ще кажа. Купи ми чек, аз съм твоята кучка, да е. 42,5-43. Братле, черна тениска и дай тя моряшката също, аз съм от Варна. Туторутка. Тутору. Размер, че ти имаш, те са български стоки. Чакай, момче, чакай, не бяга. Ео, ми трябва също така ми дай някаква черна тениска, народни носи и това. Ако има и примерно някаква черна, малка черна рокля на голо и на тянкото ягата отдолу. Черна едноцветна, да. Жива легенда. Ео, ма що е едноцветна? Дай Варна нещо, брат, да рекламирам града. Ако ти нормален си няма спас тази тениска. Дори да спас, не трябва да е генгст. Дай нещо яко, братле, Варна си това. Те са къвте това му е пизди. Как се явява точно? Магазина. Добре, ео, дай. Бляк склад. Плащай игра тук. Не. Не щеш, нямаш парички. Нямам. Няма съм. Ти издревнявам, няма съм като гледа. Що ми да, аз такива фенове нямат пари, не ще ти си плащате. Много свикнах ти такова снимка, мимка и аз съм ти колна. Плащай. Ео, да. Ео. Да. Аре, колко пари тати? 17 тази. 17 лева. Ти 17 лева си. 15 съм. Пред 500 човека се изложаш, дам 2 лева, дай 15 лева. Аре, няма да имаш снимка Стоян Колев. И видео ще имаш. Ела тук, върни се, ела, две се снимай. Булима хуя, ела тук, просто да пробвам колко ти е къла. Колко пари? Това е, да, аз ще платя, дай с картата. Ще иба колко ти снимай сега, дай. Не е нормален, дай. На лайф си. Дай. Чай фейс-оф, Конър е така. Снимай на той, бе. Чакай. Аз снимам. Доближи я сам, пейвей. Доближи си я сам. Е така. Ай, голям си, брат. Плати ли? Чакай, че... Братле, вкарай карта 0606 ако дай. Заради само. Добре, айде да награм, чай си почина. Ай, чао, Стоянка. Чао. Голям си, брат. Да, чувствай се. Айде. Готов ли си? Дай касовата бележка, защото трябва да я дам това, на Йовко Тихов, защото той ми дава пари, аз бачкам там за него и така. Много е добре, братле. Той е много хубав магазин, май това, да я знам. Да. Ти ли си твой ли? Не. Изгърби ги да стане твой. Айде, че съм на лайф 400 празнарам да гледат моето стерео от Джано Хемеръл. Така ходя, обикалям с брадвата, да имам чувство, че всеки меч ме разбира. Някъде да стопират полицаите. Те могат само да го вземат 500 лева, активам 7000 лева в НАП от такива работа. Чао. Ай, момче, чао. Стига вървя зад газа ми. Такова, не си ми син, нито съм те осиновил. Варна. Жива легенда, жива легенда.
suck my motherfucking balls with the dick. Жива легенда. Айде. Oh shit. Да, гледай. Оп. Няма какво да стане. No. Айде, кой се чувствам, бе? Ходим да обядваме някъде. А? На бялата къща да излем по една супа. Чути. Тези ги откра на котела. Не знам, аз изпалих ли ги, платих ли, не помня, аз си станах пиян. Котел варна. Чай минем да му прави смет. Не се получи плащането. Ела тук да ти пари, бе. Как не се получава да вида сме в физика? Нати, дай 3 лева, маняк, взимай от тия, бе. Дай 3 лева, давай. Не знам, ако си ме изгърбил до шкара, да. Дай. Дай, не ми се спира лайфа да гледам, давай. Ай, чакай. Ще ба кока ли ти?